Здравейте хора, как сте? Днес такова отворих... Брат му е тук. Гени мълчи, бе. Това брат ми, да. Той се трябва да се провикне някъде. Ще играм на Clash Royale. И днес отворих този... Как му беше името? Кланчеста. Сутринта, като станах, ми показа, че имам да отварям кланчест и гледах в Clash Royale и го отворих. Така. Сега. Малко бавно да режда. Паранормално край на... ето. Ето я. Като виждате. Аз съм сам. Добре. Така. Малко е така. И сега поставям балона. Карам скелето на армия на местото на Тесла. И турям драгана. Не. Не. Да, турям драгана. На местото. На кой да му тура? На кой? Не, това не ще го оставя. Мога да го сложа, мога, на кой? Еми аз не сещам верно. Може на Fireball. Ама той е силен пък. Четвърти левел Fireball. Слагам го на... Гени мълчи малко. Чисто да къде... Да му... Сейб майката. Абе, зарязам го и така ще държа. Брат ми стига. Ето, Request Cards. Това е моят. Ще гледам някой, ако влезна онлайн на Clash Royale, мога да таком. Кажи бе, Геня. Не, типа. Добре, хора, като ми се направи, като ми стане камчето.com, ще направим още един клип за днес. Quit match. Гени, стига! Ще лепа! Моля, трета арена ли играя в Бац? Брат, това е много лошо. Бъде бе. Пуснах Hawk Rider ли бе, брат ми? Де бе куренската му работа. Фирбол. Бъгна се. Бак ти майката. Гени стига, бъде.
гледай. Аз бутнахме кола. Това чай, баба го майката. Баба майката. Баба майката, брат си. Стига бай ти, детски. Баха ма в газа. Да, баха ма в газа. Да, баха ма в газа. Да, баха ма в газа. Фаербола ма в газа. Фаербола ма в газа. Кой искаш? Тази бензет. Добре, детки. Хайде, отивай си у нас. Да. Учи шако. Бима, ама той не остана на 57, това майка му да е бас. Бактирал. Бата, може да ме подзамъчи? Не, още ги не. Не, те научеше играе на... Мини пека. Хора, сега вижте са. Ще пусна всички, утре ще направя нов клип. Ще направя всички така, нали? Бате, За отваряне. кажа нещо. И то за отваряне и то всичко. Free chest, crown chest, Кажи, че утре я. silver chest, gold chest и така. А ти кое искаш? Това ли? И така. Ако заради това и той е чест тук, само забравям името, балзам го в гъза. Ако заради той може и него да отвори до утре и така. Така. Това са ми игрите. Опа, майка му. Това са ми игрите. В коментарите пишете какво искате да играем за следващия клип. Следващия знам, че ще е на Clash Royale пак. А последващия пишете в коментарите да видим какво ще играем. И така, от мен чао. Така, чао от мен.